Днес ще засегнем една наболяла тема в цял свят, а именно изневярата. Какво е изневярата? От кога съществува тя? Изневярата съществува от тогава, от когато бракът е бил основан. И също така табуто против изневярата. Изневярата е болезнена, тя не е просто погрешно действие. Изневярата е предателство в една връзка. 80% от хората по целият свят твърдят, че са били афектирани от вид изневяра. Изневярата е много трудно нещо да се дефинира днес в 21 век, защото самото понятие изневяра се разширява в тези дни. Какво е днес изневярата? Дали е чатене? Дали е масаж с щастлив край? Дали е гледане на порно? Дали са сайтовете за запознанства, които продължаваш да отваряш? Дали е разговори с бившите, с които си възобновил контакт в социалните мрежи? Какво е изневярата днес в 21 век? И в същото време има едни строго определени граници, дефиниции всъщност за изневярата. И това е, че това е акт на тайна. Нещо, което е организирано и е тайна. В аферата не става въпрос за моногамност, става въпрос за разрушаване на договор, за вярност. Става въпрос за нараняване на чувствата на партньора, с който си сключил този договор за вярност. При изневярата тайната е главният елемент. Главната дефиниция за изневярата е тайна. И в следващият момент около тайната е набъркан на определено ниво на емоционална ангажираност. Може да е просто чук и чао, но тези двама души всъщност са емоционално обвързани. Следващият важен елемент е сексуалната аура. И сексуалната аура е много важен елемент от една изневяра. Какво е сексуалната аура? Какво е сексуална аура? Ако питате голяма част или група от хора, които са били афектирани от изневяра, които са били всъщност част от изневяра, какво са изпитали и защо са го направили, по-голямата част от тях ще ви кажат, че са се почувствали живи, че са се почувствали природени. Аферите са основен акт на прегрешение. Хората, които изневеряват, те разрушават собствените си правила. Те прескачат собствените си граници, в които са прекарали години, за да построят, и в следващия момент разрушават тези граници. Не е необходимо да се стига до секс в изневерата. Необходимо е просто да имате тази еротична енергия, която ви кара да се чувствате живи. Това е всъщност сексуалната аура. Тази емоция, която те кара да се чувстваш жив и желан. Въображаемата целувка към някого може да е също толкова силно чувство на изневяра, колкото и всъщност един акт, осъществен, един сексуален акт. Тук въпросът опира до желанието и копнежът за някого. Не всичко опира до директния сексуален акт. В момента говорим за копнежа и желанието по някой. И какво е всъщност копнежа? Копнежа да се чувстваш важен за някой, да се чувстваш забелязан, да се чувстваш желан, да чувстваш, че си привлякал вниманието на противоположния пол, да чувстваш, че си значим. Това са всички онези неща и чувства, които намаляват веднъж влязъл в връзка. Може ли да се случи изневяра в връзка между щастливо влюбени партньори? Как разсъждаваме повечето хора? След като съм те открила и ти си моят единствен партньор,
Това означава, че аз не би трябвало да се интересувам повече от никой друг. И по-специално в днешни времена, когато парадоксът е такъв, че имаме толкова голям избор за партньори около нас. Когато най-накрая открия единственият за мен, този, който ще ме накара да изтрия всичките си апове, аз би трябвало да съм свободна от всичко това и би трябвало да се задоволя с моят един единствен партньор. И ако се случи така да имам афера, това означава, че нещо липсва. Липсва нещо във връзката или липсва нещо в теб. И този модел определя истината за хората. Защото голяма част от хората, които навлизат в афери или изневеряват, така да кажем, не са хронични предатели, ако можем така да кажем. Или с други думи, не са хора, които изневеряват често. Те са хора, които са били верни с десетилетия и са градили репутация толкова много години. И един ден прекрачват границата, която те самите никога не са предполагали, че ще прекрачат. И тук идват въпросът защо? Какво се случва точно е следното. Когато си привлечен от някого другиго, това не означава непременно, че искаш да напуснеш човека, с който си в момента във връзка. Но е защото искаш да напуснеш личността, човекът, в който всъщност си се превърнал ти самият. Защото искаш да напуснеш себе си. Не е просто защото искаш да се срещаш с някого другиго, а защото искаш да се срещнеш с другия ти. Няма по-велика личност от по-добрата версия на себе си. Няма по-велика личност от по-добрата версия на теб самия. И това важи в пълна сила както за мъжете, така и за жените. Мъжете и жените изневеряват ли по едни и същи причини? Това, което току-що описах, важи и за двата пола. Но ако се допрем до историята или много-много години, преди много-много години, мъжете всъщност имат предимство или позволение в кавички, ако така мога да го кажа, да изневеряват. Имаме всички тези еволюционни теории и биологични теории, които твърдят, че мъжът някак си има право да изневерява. Които твърдят, че по природа мъжът не е моногамен. И според всичките тези теории, които вече споменахме, жените са домакини. Т.е. жената е създадена да бъде домакиня. Всъщност никой не знае какво ще се случи, ако на жените беше дадено такова позволение, каквото на мъжете, по природа и чрез всичките тези теории, да изневеряват без всичките тези последици, които биха били много по-различни от тези на мъжете. Това, което със сигурност е ясно, е, че и двата пола, и мъжете, и жените лъжат. Мъжете лъжат като преувеличават, като пренадуват, а жените лъжат като отричат и като минимализират. Защото това е, което се очаква на световно ниво от двата пола. Сега много хора биха си задали въпросът. Една изневяра трябва ли да бъде краят на една връзка? Понякога една изневяра е повод за втори брак, за втори шанс между двама партньори. Това се случва, когато партньорите осъзнаят след тази голяма криза, която ги е покосила, че някои афери са повод за раздяла, а други повод за преоткриване и за още по-голямо сближаване. Изневерите могат да бъдат аларма, вид аларма или червена светлина във връзката между двама партньори за това, че хората са се превърнали в мързеливи, хората са започнали да пренебрегват партньора,
за това, че хората са започнали да приемат партньора за даденост. А някои изневери просто докарват връзката и си казваш един момент: окей, това е повече от болка за мен, но има начин да изляза от тази ситуация. Получава се както в Китай. Думата криза означава опасност и възможност в същото време. Получава се така, че от тази ситуация можем да излезем и да съградим нещо наново. Да започнем едно ново начало. Едно по-добро начало. Тук някой, който е бил жертва на изневяра, би казал: окей, но аз не мога да живея с това. Едва ми издържам. Какво да правя? Ами задай си въпроса: кое е нещото, което те натъжава най-много? И от цялата ситуация, кое е нещото, което те кара да се чувстваш най-зле? Какво е най-малкото нещо, което изискваш от партньора си? След една случила се афера, вече е ясно какво искаш от партньора. Първото нещо, което изискваш, е условието дали ще продължиш с този партньор или не повече. В следващия момент трябва да стане ясно колко много са те наранили. Ако партньорът ти не осъзнава колко те е наранил и минимализира това твое чувство, ако партньорът ти се обосновава с факта, че ти си ги подтикнал към тази изневяра, това е. Приключваш. Приключваш с този човек, защото в една изневяра, дори да не осъзнаваш факта, че си сгрешил и че си направил грешка, най-малкото, което се очаква да направиш, е да осъзнаеш как партньорът ти усреща се чувства и колко много си го наранил. По този начин показваш, че имаш любов към партньора си. И в следващия момент, сгрешил си, трябва да си зададеш въпросът: какво означава това за теб? Добре е да разбереш точно какво е означавало за теб тази изневяра, защото в днешно време изневярата може да означава предателство, но изневярата също може да означава преоткриване на себе си. Хубаво е да разбереш какво точно търсеше извън връзката ти и защо това се случи точно на теб. И идва ред на въпросът, който всеки във връзка си задава, и то е: как би било редно да реагираме във връзка и какво би било добре да правим във връзка, за да предотвратим изневяра? Дали трябва да направим всичко възможно да накараме партньора ни да се чувства специален? Партньорът ни е този, до който избираме да се събуждаме всяка сутрин. Човекът, до когото избираме да се събуждаме и на следващата сутрин, и на последващата сутрин, и на по-последващата сутрин. Как манифестирате любовта си към партньора, благодарността към партньора, адмирациите към партньора? Давате ли най-доброто от себе си за партньора? И сега идва ред на един бърз пример. Сигурна съм, че за обкръжаващите ви хора или среда на работното място, вие сте един прекрасен човек. Страхотно чаровен човек. Много мил човек. Много любезен човек. И тук идва въпросът: когато се приберете в къщи, такъв ли сте или сте това, което е останало от вас за вашият партньор? И сега много от вас биха си задали въпросът: в тези несигурни времена, в които живеем в момента, как можем да разберем, че сме срещнали единственият за нас партньор? Най-добре е да не вярвате в това. Няма такова понятие като единствен партньор в 21 век. И отговорът. Преди години хората се жениха, докато смъртта ги раздели. Днес хората са женени, докато любовта умре. Преди хората се жениха и правиха секс за първи път. Днес хората се женят и спират да правят секс с други партньори.
Преди моногамията е значило един партньор до живот, а днес моногамията означава с един партньор по време на сексуален акт. И всички казват, аз съм моногамен във всичките ми връзки. И като се замислим, наистина има логика. Нормите, както и технологиите, се променят толкова бързо. Няма какво да се направи, ако си решил да напускаш даден човек. Освен да им кажете, разбира се, ако не е толкова лошо, колко зле се чувствате, колко ужасно се чувствате от факта, че ги наранявате, че наистина ги обичахте дълбоко и им пожелавате всичко най-добро в живота. И ето, че сте решили да се тръгнете и нищо не може да се направи по въпроса. След това признание, разбира се, си е чиста болка за този, който ще го чуе. Но нищо не може да се направи, тъй като сте решили да се тръгнете. Болката не е по избор, но страданието е. Разбитото сърце е разбито сърце. И като заключение, ако в една връзка, в края на връзката се държим така както в началото, то не би имало край.